здравейте! Аз съм Сашо 2007. Даже ето ви го скидах. Аз ще ти го направя така, просто ви харесва. Добре, почваме. Добре, ще направим нов World. Опа, извинете. Затова извинете, че в началото може и да не се чувам. Но просто стоя далече от микрофона, нямам слушалки, да. Добре. Сега ще го кръстя Сашо. Да, е тъй. Просто сега да ми се мисли за име. Добре, почваме. Къде ли ще ни пусне? Можете в Хубабайл. Добре, не. Извинете, че съм си го направил така, просто ви харесва. Добре, рамената. Не съм ги да оправя много, но все пак. Прави. Добре, ще си го оправя това. Не ме кефи много така. Ето. Това да върша първи кафетлия. Ето ми стига, за да бие на крава. Да. Добре, извинете се. Добре, така просто вълнувам малко. Сашо, знам, нали, аз сяда. Добре, това е. Добре, извинете за този звук, просто там... Сега там става някакво разместване там у нас. Да, извинете, чува. Ако вие го чувате, да тези крава. Добре. Ще върна, когато съм поубил повече. Да. Добре, върнах се и тук намерих. Ще чакам това малкото да порасте. Да, още чувате тези звуци. Извинете. Добре, това ви е. Ако сте го чули. Най-после. Добре, вече съм осигурен с тегло. Да, готово. Да е на кожена броня. По-хубаво ще си направя панталон. Но все пак. Това си повече. Така ми е малко странно. Повечето вървалди се правят такива първо панталон, но този съм различен. Снимам на него. Да. Ето. Да, подкрепят малко кости. Ще покажа. Да си подреди инвентара. Добре. Коша. Достатъчно. Добре, отиваме. Не. Сега да се запазя тук на полянката, смятам да си почне една къща. Да, първо ще се направя там много там дърво. Тук може и фермичка да си почна, защото тя там ми чупира много. Не да имах Optifine мод. Не Optifine такова. О, забравя го как се казваш. Timber мод, да. Тук няколко стайка ще набере. Преобработен, не преобработен, но защото това ще отнеме доста време. Добре, ще се върна когато... Не знам, ще събера около един стак. Да, извинете, обърках се, не преобработен, трябваше да кажа. Спрях на пауза за малко. Добре, връщам се след като събера повече дърво, един стак не преобработен, да казах ви. Добре, хора, хванаме мързелът и събрах там колко мога. Да, стаки, няколко стака. Чакай, колко? Да, 2 стака и половината и да го кажем. Добре, къде е крафтинг тейбъла? Почвах да огладя, спесата почва да мина. Да, извинете още.
за такова. За тези звуци отново аз ги чувам. Опа. Да, айрен. Правя си една кирка, бързо копам айрен, защото съм предпазлив за да изчезне. Сигурността няма да го изчезне. Добре. Хайде живот. Дай ми малко повече айрен. Дай живот. Стига ми за една кирка, но ме разочарова. Мислиш, ще ми даде повече живот. Добре. Ще покупая още малко там. Така. Още малко. И... Събрахме, чекаме колко? 30. Ей! Как печка без кол? Така. Добре, айрен. Благодаря, що път. Благодаря, че този път Бог ми даде повече айрен. Да, това е около 7 айрен. Не знам колко е. Било ме смята не сусяма. Не е мързал да... Добре. Добре, слагам. Тук смисъл ще правя. 2 печки. Защото не ще да чакам толкова дълго време. Добре. Да живея за сега. Колкото бункер ще си го направя после. Но това ще в следващите там епизоди. Да. Добре. Сега да разширя. Така. Ей! Да се насладим. Винаги ми харесва така да правя. Просто бахам си сиечката, бе. Стига де, стига. Що 8 айрон? Беше ли 11? На мен ли си плати истина? Да, направо съм си айрон кирка. Да, се обърках. Бутушки. Да. Добре, така ще си ги направя за сега. Добре, време да счипим печките. О, защо пък се не проверявам тях? Бъгнало ми е. Ми се появиха още 4 айрон. Или те бяха там
Просто като видя видеото ще ти покажа. Абе аз не бързам, Опа. обаче не знам къде съм ги сложила. Тук го слагам. Прави си един двойник. Фишката е Тук тук. да режем някои неща. Оле, къде отидете се? Пера. Дърт тук. И да, те ще. Защото трябва гаранционната карта. Къде оставих другото лище? Трябва да съм видяла. Има ли нещо отгоре, бе? Аз па не мога да видя нищо, бе. Не, няма. Добре. Добре, хайде. Това ще да е епизод 10 минути го направи. Добре, ще го завърша. Тук, къде която мих айрон. Чакайте. Бърках се. Аз бях също 2007. Аз бях също 2007. И